Вълшебна минерална вода за пълен релакс от море, наслада и забавление в хотел България и неговите външен и вътрешен басейни. Хипертермална, 57 градуса по Целзий, с огромна лечебна сила. Ще уседите в зоната за рехабилитация с предлаганите процедури и масажи. Тук забравяте за времето. Удобството и спокойствието се сливат. Потопете се в атмосферата на хотел България. Хасковски минерални бани. Телевизия Туризъм. Всяко пътуване започва с първата крачка –